Здравейте на всички! Днес в днешното видео ще видите моята тренировка за крака, по-точно за предна част на бедрата, за квадрицепса и няколко упражнения за прасец, като тя ще бъде малко по-различна, защото краката не само трябва да бъдат обемни, но и да имат и добра дефиниция и дълбочина. Това, между другото, е по-важното. И видеото по-горе е озаглавено така, че аз съм човека с най-големите крака, защото сега е нашумяло Игри на волята, предаването по Нова телевизия. Там моят приятел Ники Костадинов твърди във визитката си, че неговите крака са били най-големи и така нататък. Той много добре знае, че това не е така, но просто може би така да привлечат публиката, което няма проблем с това. Така че пожелавам успех на него и вижте моята тренировка, но преди това можете да закупите моя протеин от сайта strong-energy.com. Има много различни вкусове. Има изолат, който е на много добра цена, на 99,99. Суроватъчният протеин, който е на 89,99. Има различни билки, които са за отслабване. Има бустери, креатини и така нататък. Има доста неща, които са необходими за вашето добро възстановяване. И отиваме към упражненията. Първото упражнение, с което започвам, е на лег пресата. Тук ще го направим с по един крак, като начин на изпълнение е следния. Сваляме надолу, сега ще го ви покажа и в действие, сваляме надолу, задържаме 4 секунди. След това избутваме, като не заключваме крака, задържаме още 4 секунди и така правиме 6 повторения, като задържаме по 4 секунди. Това правиме 4 серии такива. Сега ще видите и начин на изпълнение. Изглежда лесно, но всъщност е много трудно, когато го правите. Задържаме 1, 2, 3, 4. Избутваме 1, 2, 3, 4. Пускаме бавно, разгъваме максимално додолу и задържаме 1, 2, 3, 4. Като не отпускаме до края, трябва мускула да е пак да стои под напрежение. Не да си облегнете кръка на тялото и да чакате 4 секунди. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Трябва да започне да усещате пареща болка във външна част на бедрото. Кръка как е поставен? Натискате с петата и с предната част на ходилото. Пръстите се старайте да бъдат вдигнати нагоре. Не да натискате с пръстите. С външната част. И когато избутвате надолу кръка, да не ви идва така към вас, трябва да върви навън кръка. Това е начинът, да върви навън в самия крак. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Същото нещо го правите и с други крак. Не заключвате така, крака е в такава позиция. И пускаме надолу. Хубаво разгъваме. 1, 2, 3, 4. Избутваме. 1, 2, 3, 4. Крака върви навън. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И така, това нещо правиме 6 повторения. 4 серии по 6 повторения. Това е едното упражнение. И преминаваме към следващото. Това е второто упражнение, което ще направя. Това е лека естезия или бедрен разгъвач. Като начините за изпълнение са няколко. Както съм казал и в други видеа, квадрицепса има дълга част и по-къса част. Има и друга глава, която не се вижда, но реално
Тези са важните, трябва да ги тренираме и двете глави. Първо ще направим 4 работни серии с двата крака. Стараем се да правим по 20 повторения минимум. Когато вдигате, крака ви трябва да бъде на шпиц. Така, не така. Нагоре трябва да бъде самото ходило. И когато правим това упражнение, облегалката трябва да бъде назад, самата пейка да бъде по-назад. Така разтягаме дългата глава. А когато тялото ви е по-напред, тогава работиме за по-късата глава, но ще го видим в последващото упражнение. Изпъвате се назад и хубаво разтягате. Сгъвате краката догоре и разгъвате до-долу. Хубаво да се разгъне целият мускул. Правиме 20 повторения. Като пръстите са леко свити навътре, не са навън. Навън ще бъде за външната глава, за вътрешната глава, която правим. В това упражнение пръстите са свити навътре и вдигаме. 20 повторения. Като пак внимавате с дишането, контролирате, за да може да се възстановите за следващата серия. Това е едното упражнение, след малко ще видите и другото. Следващото упражнение е на хакинг машината. Разположението е по този начин. Обърнати сме към машината, защото правиме упражнението за квадрицепсите. И тук вече натискаме пак с външната част, като ходилата са разтворени малко навън. Самите пръсти са разтворени навън. Краката са разкрачени на нивото на раменете и начин на изпълнение е следния. Клякаме додолу, задържаме 2 секунди и ставаме, като не заключваме коленете. Пак стоим в полуприклекнало положение, бедрата винаги да бъдат под напрежение. В горната част вече не задържаме, само в долната задържаме 2 секунди. Така правим 8 повторения, 4 работни серии. Ето и начин на изпълнение. Винаги главата гледате нагоре, няма да гледате надолу. Пускате додолу, 2 секунди и избутвате. И пак. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Старайте се кръста да имате чупка в кръста. Не да клякате с кръста напред. Гърба да ви бъде изправен. 1, 2. 1, 2. И се старайте да дишате. Дишането е, когато клякате надолу, поемате въздух, когато се вдигате, издишате. Така по-лесно ще се възстановите за следващата серия. И преминаваме към следващото упражнение. Следващото упражнение, което преминаваме, пак идваме на лег пресата. Този път правим много повторения, 4 серии по 100 повторения. Като тежестта е супер малка, ако трябва ще сваляме. Начин на изпълнение е сходен, като с първото упражнение. Просто тук го правим вече с двата крака и пускаме додолу и не заключваме. И избутваме. Пак изглежда супер лесно, но като направите около 50 повторения, вече нагоре става трудно. И да не е чак толкова бързо, да няма някаква инерция такава, която от тялото да отласквате краката. Бавничко трябва да бъде. Това го правите за вас. Трябва да знаете, че винаги го правите за вас, не за хората. Никога не слагате тежести, които да впечатлите който и да е. Просто трябва да е упражнението да е такава да е тежестта, че да е функционално.
Вече ако се изморите, може да задържите 5 секунди в това положение и пак да продължите. И така докато направите всички серии. И преминаваме към следващото. Следващото упражнение пак е на бедрения разгъвач. Този път ще тренираме всяка глава по-отделно. Правиме по 3 серии работни за отделната глава. Реално правиме за дългата част 3 серии и за късата пак 3 серии. Дългата и късата. Като начин на изпълнение тук вече е малко по-различен спрямо главата, която тренираме. Първо правиме за вътрешната част, като пейката трябва да е дръпната по-напред. Тялото ви е изведено напред. Кракът в този случай, самото ходило е изнесено навън. Това е позицията. И избутваме нагоре. Тренираме тази част. Правиме 20 повторения първа серия, втора 15, трета 12. Като леко задържаме в горна част. Ако трябва си помагаме с ръкохватката или някой приятел може да ви помогне. Така след това завъртаме другия крак по същия начин и след това, като направиме 3 серии за вътрешната част, тогава вече минаваме за външната глава, като опускаме седалката назад, крака да е хубаво опънат. Правиме го с един крак. Опъваме крака, тогава вече ходилото е по същия начин, само че крака ви е пръстите ви сочат навътре. И хубаво разтягаме, да се разтегне самото бедро. Защото ако сте напред и правите това, вие не можете да разтегнете самия мускул. Трябва хубаво да разгънат самия мускул. И пак правиме 20 повторения, 15, 12. Като след всяка серия повдигаме тежестта и пак си помагаме. Това е и минаваме към следващото упражнение. Като последно упражнение за горната част на бедрата, преди да преминем към прасеца, правиме упражнение на тази машина за аддукторите. Това е вътрешната част на бедрото. Както бедрото трябва да е голямо отвън и обработено, трябва и отвътре да е по същия начин. Това е единственото упражнение, което правя на тази машина. За тази част правя и напади, и други упражнения, но ще ги видите в другите видеа. Упражнението е елементарно за изпълнение. Просто сгъваме в сгънато състояние, задържим по 1 секунда. Правя по 20 повторения. 4-5 работни серии. Това е начин на изпълнение и минаваме към 2 упражнения, ще направим за прасец. Следващото упражнение, което е за прасец, е на тази машина. Като начин на изпълнение на самата машина има 2 начина. За външната част на прасеца, която е тази, и за вътрешната част на прасеца, която е тази. Като това вече е до разположение на ходилата. Самия начин на изпълнение. Първият начин, когато ходилата и пръстите сочат навън, петите са навътре и вдигаме, тогава натоварваме външната част на прасеца. Когато пръстите са навътре, а петите са навън, тогава натоварваме вътрешната част на прасеца. Като правя примерно 3 серии работни за външната, 3 за вътрешната част
пак със съответната тежест, за да мога да направя 15-20 повторения. Пръстецът е малка мускулна група, той просто трябва да бъде натоварен с повече повторения, за да може да бъде урелефен. И сега ще ви покажа начина на изпълнение. Първият начин е с пръстите, които са навън. Петите са навътре. Вдигаме горна позиция, отпускаме хубаво додолу. Правим 15-20 повторения. След това сменяме позицията, след като направите трите работни серии. Петите са навън, пръстите са навътре. И пак пускаме додолу. И така 15-20 повторения. Това е начин на изпълнение. Ще направим още едно упражнение. И мога да твърда също, че моите пръсти са най-големите в България на 100%. И последното упражнение за пръстец, което правя е на тази машина. Правя още няколко, но може да ги видите в последващи видеа. Реално моите пръсти са добре обработени и не ги натоварвам чак толкова много, но хората, които им изостават пръстите, може да направят поне 3-4 различни упражнения. Като този уред, начин на изпълнение е сходен. Пак казвам, пръстите, когато са навън, петите са навътре, тренираме външната част на пръстеца, а когато са навътре, пръстите, петите са навън, тренираме вътрешната част. Аз лично започвам с тази част. И следващото завъртане. Пак правим 15-20 повторения. Като всяко повторение го правим бавно. Винаги се стараем мускулите ни да бъдат под напрежение и да бъдат изолирани. Това бяха упражненията, а сега вижте резултата от тренировката. Ето и резултата от тренировката, която видяхте. Както казах, бедрото предната част, квадрицепса дълга част, къса част. Знам, че е триглав мускул, там преди ми бяха правили забележки, но тези двете части се виждат. Капката, шивашкия мускул, който се вижда, когато човек изчисти достатъчно подкожните мазнини, но това ще бъде в друго видео за позите. Дано ви е харесала тренировката и да не забравяйте да ме подкрепите, като си прочете моя протеин от сайта strong-energy.com. Има, както казах, доста други продукти, може да се регистрирате. Там получавате промокодове за отстъпките, които са за месеца. Това от мен. Чао и до следващия път.